Почитатели на хамбала, очаквайте единствено в ефира на B1B Action TV дербито на мъжкото ни хамбално първенство. На 9 февруари от 17 часа в залата на Първа езикова гимназия в морската ни столица. Един срещу друг ще застанат бронзовия медалист Спартак и шампиона Локомотив. Не пропускайте поредното издание на Битката за Варна. Наживо по B1B Action TV. Шоуто е гарантирано.